Уважаеми дами и господа, ние от групата на групите в пътната безопасност под ръководството на груп WIS като лидер на, организацията Антони Найденов, които също подкрепяме останалите браншови организации, небраншови организации на територията на България, същевременно на територията на Европейския съюз, извън Европейския съюз, включително и Великобритания, относно пътната безопасност по различен начин представено, естествено, както и аз, както и вие, мога да допълня следното нещо. Изключително е много важно изграждането на система, когато се проверяват автомобилите, с препоръка до какво ниво е наложително да се проверите акумулатора, ел инсталацията, радиото, там където включвате за зареждане вашия смартфон, газовите изпарения, нова система комбинирана от тези, които проверяват. Знаете кои са хората, които идва проверяват къде възпрат. Това е допълнително. Всякакъв тип МПС и друг тип МПС. Естествено, според това, което съм казал, вече съм го внесъл като мое предложение, но като го разпокъсаме по някакъв начин за общото мислене, мисля, че по правилен начин съм се изразил, не егоистично. Това, което мога да кажа, са задна дата. Относно... Да, Алекс. Да, аз разработвам такава система, но това се е в частния сектор, към общинския, към държавния. Там е вече принос прямо общото мислене. Надявам се по този начин да се подкрепи държавното образование, както общинско. И естествено, аз с моето изказване се подкрепям и от частния сектор, който е съвсем нормално. Аз бях Антони Найденов, спрямо българите в България, както и към Европейския съюз, към пътната безопасност. Допълнително за левчето, което коментирах, вече е внесено от това, което ми беше в главата последните години. И аз... То е за мен се отнася това нещо, защото аз нямам тая голяма финансова възможност, но пък с левчето, така, спрямо многото инициативи, прокрепващи платформата на дарение доброволно, който когато и каквато възможност има, но други с мълчание, други с съпричастност прямо спазването на законодателството, правилника за пътна безопасност, относно представане на различен тип българи, подкрепа на българската пътна безопасност на наша територия, за да могат да се съберат финансови средства, относно рекламната част, където е представена от FIA Foundation и с подкрепата на Български автомобилен съюз и Road Safety относно различни типове професии. Аз бях Антони Найденов от груп DAO Media и Radia. Извинявам се много. Алекс?